Добро утро. Рано пиле, рано пее. С колегата Денис идохме първи в офиса, натоварихме големия Threadripper и отиваме да му направим едни доста интересни и ако не интересни, то поне 100% професионални тестове. Ето отзад, в хилядолетния сокол, возим и нашето бебче. Тежи ли? Объркахме адреса. Ама какво са за колегата Денис да поноси още 200 метра тея 230 кила желязо? Е, вуаля! Айде, повтори опит! ImmerseFX. Я, тия се снимат. Здравейте, намираме се в офисът на ImmerseFX. Тук сме заедно с HardwareBG и техният екип, за да тестваме супер процесори на AMD. Ryzen Threadripper 3990X с 64 физически ядра, така че това нещо слага в малкия си джоб процесорите на Intel, всички Xeon-и, i9-ки, всичко е под ножа. И в случая правим тестове. Имаме Cinebench R20. Компютъра няма никакъв проблем с това нещо. Толкова бързо рендва сцената, която е тук, че почти е невъзможно да, докато се усетиш и сцената е готова. Threadripper-а, разбира се, прави нещата да изглеждат толкова бързи, че почти имаш чувството, че е GPU рендър, но всъщност всичко идва от CPU. Скора, който тук е показва в Cinebench R20 е 24214 точки. Това е в сравнение с някои от конкурентите. Xeon, който е 48 ядрен. Скора на Xeon е 16536, т.е. имаме горе-долу 8000 точки разлика при нещо, което е супер сериозен тест. И когато трябва да се изрендва цяла анимация, примерно от няколко минути, това нещо просто много скъсява рендер тайма. Това, което виждаме е, че перформансът тук е на световно ниво и за нас като CG артисти това е много важно, защото когато работим с 3D софтуер, можем да откриваме определени грешки много по-лесно и бързо, отколкото да изчакаме 2-3 дни, например, както аз чакам на моя стар лаптоп за анимация и само за да разбера, че нещо се е объркало и трябва да се пусне нов рендър или нещо е забравено, някой пас е пропуснат или нещо в настройките не е наред. Аз съм монтажист от ImmerseFX, занимавам се с видеообработка 13 години и сега ще направим един тест на най-новия Threadripper 3990X 64 ядрен. Сега ще направим един рендер на един от последните проекти, по които работих. Да видим за колко време ще сметне един таймлайн. Изчакваме да зареди проекта и след малко ще разберем всъщност този 64 ядрен процесор колко е по-бърз от моя, който е само 8 ядрен. Да видим дали наистина е 8 пъти по-бърз или малко по-малко. След малко ще разберем.
направих това, защото тестове и най-накрая решиха да пуснат един реален тест спрямо техните текущи офисни машини. За да бъде по-интересно, а и за да могат да извадим техния не лош, но в конкретния случай не много тащен началник за нещо конкретно, което ще видите след малко, ще направим една томбулка, който изтегли, тук са написани моделите процесори на трите машини, една от тях е най-бързия. Въпросът не е дали ще спечели най-бързия, а кой от тях следе на най-бързия. Теглете и ще ви кажа каква е наградата, която дори вашия мил началник не знае. Е, ти някакво теглиш, да. Ти ли си на това? Сядай, за да не може господин Марков да ми откаже, ми трябва камера, нещо. Господин Марков, направете си, че не ме виждате за секунда. Това му стои на бюрото цял ден. И той не пожела да го сподели с приятели, затова ние намерихме начин да си го вземе пред камера. За чаша от скъпото уиски на шефа, с дигнати крака на дивана на шефа, затова се борите в момента. 3, 2, 1, старт! Вечерен 2 е фрейм 10. 2. Фрейм 5. На финалната права сме. Смятаме последния 50-ти кадър. Оп, готово. 6 минути 32 секунди. Честито, каква неочаквана победа. Честито. Неочаквана победа. Всички ни издавахте, заповядайте. Заповядайте. Мога хванете The Manager Sad Look. Оу, бей, бе. Не е доволен, че му го пиеме, със сигурност не е доволен. Цял ден седиме тук, само го гледахме, не ли получите колко? Един добър сте? Малко. Не, че нещо? Не. Заповядай. Заповядайте, починете си. Здраве, шефе. Трябва да вземеш победата. Да видим другите страдащи колеги, защото очертава се някой от тях да спът тука. Или ако не друго, поне да закачат офиса. Тук сме на 36 от 50 кадъра, като видяхме, че последните кадри се рендат по-бавно. Точно така. Да. Добре. 33 кадъра. Ще вземе известно време. Значи това момче ще бъде The Night Watch. Да, аз ще включвам офиса. Победителът си пие уискито и си рисува на таблета. Не го разбирам какво харесва в iPad-а, но уискито е страхотно. Да видим какво прави най-бавният участник в състезанието. Още работи. Да, знам. Аз само да си добре. То работи, ми работи. Господа, основният въпрос е, вие имате доста добри текущи работни станции. 8, 12, 16 ядра, доколкото видях. Да. Това нещо, колко по-бързо от тях е? Във всичко ли е по-бързо? Всяко нещо свързано с математически изчисления е значително по-бързо. Чакван скок нямаше в 2D софтуера Fusion. Там софтуера не можеше да натовари всичките 64 ядра. Аз лично го натоварих с шейдери, които много графична мощност изискват. И по принцип процесорна мощност също. Той успя да се справи с тези задачи, но разбира се, накрая стана ясно от теста, че когато направиш всички настройки на Max, пак се трябва чакане, независимо колко върз компютър е това. Как една толкова по-мощна машина се отразява на вашата работа? Машина като тази ни дава възможност в реално време директно да виждаме и е много по-удобно за работа. Особено когато става въпрос за движение, за симулации, за анимации.
not just the speed that it gives us, but it also gives us the opportunity to increase the quality of work. What we are doing with a slower machine, we cannot preview it. But when it comes to this one, 5 minutes and you're done, and you can see every detail in your scene and adjust it to your liking and make it even better than how it would be if you had to wait 40 minutes every time for a preview. Ние благодарим на ImmerseFX за това, че ни отделиха един ден да ни покажат тази машина как се използва и за какво се използва. На вас ви благодарим, че ни гледахте и бяхте с нас. До виждане!